Kokos mi nyíve? A 9. Moje, co sama jsme s tě? Ty hejči, kam jste? Ne. Čekaj malku, já jsem mohl dojít, já jsem mohl dojít do týma. Chceš už? Ne, to to je spojitla. Ne, já v Chievitu. Chievitu, kde ty? Tak mu to. No, víš, co, nenastaň ty. Ne, necní rejdi, čakaj to, jdi od sama chmět. A, dobře. Kešť, gotovo. Gotovo jsem. Gotovo, pri tebe jsem. Dobre, hej. Super. Daj mi košanca. A sa smíni gun. Ne, nesmie zlí vajna. Ej, to snovu gotinu, no pečen. No pečen. Mám nik písme, ne? O, majko, daj gins na slim tier. Ivaj, kej. Давай, быстро. Где я, господин Гранатка? С кем я стою? Кривия, как в таковы? Сторим сочи, увидев чек. Каде? Тю-тю. И там. Мы чё, мне что? Ляу. Каде? Эй, губат! Ляу. Каде чек? Видял го едка, то ще те уби. Едка ти. Долу ли е някъде? Да, скочи долу. Не. Ами ще има някакъв пирас, ето умрял. За таз. Давай миниган. И ето с пирас мръсня. Путка! Опа! Знаеш какво е стрела? А, как моби. Майка, че ще дам. Има деца! Доброто нещо е, че се разпалваме. А, какво ще е? А, да? Той е якото. Ти, ако не се разпалвахме, нямаш да го играеш. Не, не? То ще тъп, ще е включен. А, педерас мърсен, нима би! Дежима. Мен май наслиха, чакай че аз погледах компютъра докато... Такова... Ей, педерас мърсен, що ме тъпчеш? Да не тъп нас. Давай, прибий го, напрям късто са... Майко мила, брат, ти наслиха ли тъс? Да, аз го цепих с мина въпрос. Ехо, има ли пишки? А, не иди! Махи от късмата. Илами бе. Вече. Аз так гледам със снайпера. Не съм снайпер. Да, ама аз съм снайпер. Ей, го пети раза умрял. Е, Иван, бъл, быстро. Ей. Не насилвам го още малко. Пут, о, майко, че ма стресна копието мръсно. Пепела са там, гъсна са там. Защо толкова жесток света? Защо толкова много се изнасилват? Те смогат просто да се скрият и до края на матча да не се показват. Мама ми мръсна. Ма виж ти пчелето лайна. Ей годиня педал го горе. Ай, ама бе, педал. Добре, просто ще трябва да се изнаслят самички. Ааа, къв тост педираз я чух. Ето го бат, быстро. Умрил. Иго. Опитвам се, но не мога. Той не иска да мре. Реви му са. Абе, я умрай. До мен до сега имаш един. Нямаме, бе. Педерас. Ето там за дърветата. Къде? Ето там за дърветата. Брат. Видях някакъв педерал. Как ме е със ликопедето? Шмикура. Ама гидай го само! Моля? Ама не знам, то сигурно баба му го и викала. Много. Не си на много живот. Това не стана ясно вече.
Ма въпросът не е по пречка, нямаш муници. А, живееш? Не знам как, ама живееш. Лампи. Да, късмет живота, като нямаш муници. Имаш ли муници? Все още да, ама... Ама на помпичката? Мать... Ама аз до сега не, почти не е използвам. Ама ти като умреш, тогава имаш. Къде са тези, бе? Баси хората. Крилеца тук. Ето и той изнасиловаш, басен! Падна, падна, май. Его, его. Ой, спри да се криш, бе. Аз ще изикам баба му. Его, его, его. Не, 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 не ме изнасилва, моля се. Къде? Умрува, умрува, педал. Не за мен, че е от аз от огъня на минигъна нищо не мога да. Ама аз то с педер, аз не мога да следя. Къде си бе? Къде си? Е така къде бе, чакай да има изнада, че мразя такива мухлюци. О, майко, какво беше ти бе? Ама ти уръжи е най-велик на света, знаеш ли? Убира го, брат, убира го! Yes. Да, о, ма знаеш, че следващия такъв майняк ще бъда аз. Загубих ми. Те видят кура, спечелих 8000. Добре, значи, тъс не, да, добре, тъс не, да, тъс не, да, оф. Пиш. Оф, ай да умре. А, няма то бил. Я съм, я съм. Yes! Най-после. А, ай да ги смажем. Искам да ми дадат кура. Знаеш как скача висок, защото аз не знам. Май, Иване, как скача високо. Брат, мога остава не видим. Сам. Ама то ме има... А, то ти взима животото и мръсното. Да. Не, бе, можеш някакъв начин. Не, стягваш ме беше. Как, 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 я пак, как, как скачи висок? Издържи квадрат. Квад... не става? А, не, че ви малко не става, то с пъти при мен не става. Аз чуя, защото скачиш някак, ама забавих. Не беше така, така. А, разбах, разбах. L2 так. И квадрат. Да. Вземай ги тези, те ще спечелим. Ама губим много кръв. А защо губим кръв като скачаме? Защото иначе можем да скачаме постоянно и няма да е чете. То да е скорец! Аз ще го да пих, прибих го мръсното копане. Де са? Но як скача. Аз се крия по покривите. Де са ти? Де ги знам? Не, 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 значи, аз съм мъртъв. Брат, аз не мога скачам вече, само ти ще така. Да, твърде малко живот имаш. Аз се взема и тук, има. Те бяхме с мини-гъна. Мамка му. Аз взех живот. Не искам да мра. Майче имам и боди армор. Супер, имам и боди армор, май мост пом. Човек, те сме знаят къде съм. Убиха един от нашите. Те са мощни, бе. Ще ме бият, брати. Не дей. Остави, остани с мен. Остани с мен. Не! Те ме видяха. Ами, фък, аз съм при тебе. Бягай, бягай! Да, ама... видях, ама минигън. Естествено, че минигън, кой ще е друго. Аз взявам живот. Чето нямам. И аз. А
RPG, бягай! Още някой, още брат, още малко не станаха. Ай, бе. Добре. Когато играя, аз съм... Бига, бе! Чакай, съм сериозен. Ама той някак да стане. Аре, бе, ти клиник, кой ще убиваш? Ей, сега ти ще пик типата. Не ми се обяснява, не искам да ме трепиш. А така, изнесли ги. Не, че ще ги гледам. Изнасилих ги и взех нова точка. Добре, ама... аз ще взема, но не мога да видя скачам. Аз не мога да скачам. Чакам да ми се появи заради малко кръвта. Добре. Добре, изех нова. Една единствена точка ни остана. И ги мажим. Ами, майчина, къде тя вече, аз не виждам. Аз не виждам. Сетих се майка ти. Може само да е тук, ама не. Аз ти не виждам. Опа, не е той. Ето това искам да гледам. Един път. Нищо. Добре, аз съм под някакво нещо. Майче е вътре. Не съм сигурен. Че, те сме почнаха с минигъна и колкото имат. Само ще кажа, че аз... Аз се крия тук, докато си не сме дали живота. Ага, аз не знам къде си. 15-та точка къде. Аааа, фичка ти мативо! Фак, още ги. А, не. Аааа, фичка ти мативо! Говарям глупости на някакъв език, дед не знам какъв е. Дед Батман очи. Че, къде ти нещо е? Ами аз че? Аааа, пишля къста е, брат! Ай, умри, бе! Ех! Браво. Епа, не знам дали език. Аз сама. Ай се, браво. Ам дял си бона, парички. Като имаш парички, даваш ги на всички. Сега се надявам пак съм биста, това нещо беше много яко. Не, аз съм биста. Ами, беше, ама... Момента отмина. На слава. Вече поне знам слабостта на биста. А каква е тя? Минигъна. Не, ще кажеш. Чек, за... Какво? Чек. Какво? Не съм дясна стрелка. Ое! Нощно виждане. Ага. Но ма кифи да го изгасим, да го изгасим и да го включам. Аз ще седя с включен нощно виждане през цялото време. Еми аз защото те се вижда много яко. Не, защото ще не е много по-лесно за засечен биста. Те са трима. Не знам, преди беше само двама или един. Я виж на first person, но е... Брат, виж на first person, като вариш с оръжие. Аз винаги съм... Аз съм винаги на first person. А, защо? Защото е много по-лесно се стреля. Качай се на покрия, качай се на покрия. А, не мога. Мерси, че ми кажа. Чакай. Обиха някой, али? А как се качака на покрива? Намери стълба от някой. Чакай. Не виждам биста. Къде на стълби? Чек. На термалното виждане не можеш да засечеш. Не можеш да засечеш биста. На кое? На нощното? Не, можеш. Я видях. Не можеш, аз не го слязох. Вижда се само от време на време. Защото е бист? И сега ще дойде при мене. Усещам го, виждам го. Виждам такуче. И аз чух някакъв. Чек, то се е много тъпкача са по стълбата.
Еми, кого го правиш? Шека не омен. Аз качих вече. Нощно виждане е много яко. Вече аз кучета не знам колко време с минигъна този. Не ще? Да, поне малко уважение има и умри. А така. Каквото дите. Абе, кой тъпа нам са качи така? А, е, не, ето и мяло дете, този педерас е много хубав. То сме ми лек кул. Добре, сега трябва да ги наслим. Не ще се наслият нас. Включвам нощното виждане, защото е много яко. И на first person се вижда яко. Брат, виждаме се, уръж, че имаме прозрачно, пас якото. То стои това, виждаш биста. А, що му кажеш? Ами, казвам, аз така го виждам къде. Аз не го виждам и защо? Този бист, много як. Защото от време на време стават невидими. Те са на дива... Те са диваци. А, май видях някой. А, тото и си ти, бе. Те са маска, тя ска. Ба, сега като брат, гледаш са. Добре, идвам. Тук ще ти е пим като идиоти. Виждаш са брат прозрачен, опа. Не, всъщност сега на покрива. Идвам. С нощното виждане си. Да. Добре, яко. Опа. Ето е стъпълбата. Закачваме. Закачваме, ама моя... Знаеш какво казвам? Кой насилвач? На някой момче като приковам. Като отварям вратата му викам път на дамите. И той брат. Йобана ти гъндо. Мислиш, че не те виждам ли? Къде е бе, къде? А, его е мъж тук пъде. Его е мъж тук пъде, ани ми бягай. Оф, баба му, толкова го мрази тоя. Чек, аз не го виждам. Моето вече е много яко, брат, много яко се вижда. И аз вече не го виждам. Аха, а, ела тук, ела. Ей, тук е това смърсина. Ей го е, ей го е, я и мисля. Где е копайто мост? Ай ви, напред се видим бе. Просто так. А зад нас да няма някой майч. Все още не ама ще, ама е на път да има някой. Ей го, брат, ей го, ей го, ей го. Да, ей го. Идеал го. Брат, малко му стана кръв, ще умре още малко. Йоа ми, йоа ми, ей тос, ей тос, ей тос, долу има някакъв. Не мога да го видя ясно. Ей тук, ей тук, ей два. Иван, ей! Къде? Ами беше зад нас. Пусна му на... Не, го пусна на покрова. Загубих ми. Паста пътията. Той е невъзможно да спечелиш път си човек. Ама вие го пречелим, ще не е сбълна. Я скачих ли, ама не. Че, той е страшно трудно да спечели като си човека. Да. Гляда, той е майняк. Том.